Здравейте, дами и господа, искам в този клип главно да ви помоля да ми задавате някакви въпроси. Този клип го правя за четвърти път и вече не знам какво да правя. Искам просто да направя самата клип, да си го обработя и да го кача. Така, ще има линк в описанието към Facebook страницата ми, която е ето тази Facebook страница, която е супер мизерната Facebook страница, която направих преди месец или два, не съм насвоен, преди няколко седмици. Никаква идея, но е супер мизерната, първо, защото нямам нито тук картинка, нито банер, нито аватар, никакви работи нямам. Просто ако някой му се занимава да направи нещо за мен, така ще му бъда много благодарен. Но все пак ако му се занимава, може да направи. Но ако не му се занимава, да не ме търси изобщо. Сега сета. Искам да ви помоля главно в този клип да ми задавате някакви въпроси, като не в YouTube, да ми задавате някакви въпроси. Идвате в Facebook страницата ми, което ще е долу в описанието. Идвате тук в Facebook страницата ми и търсите ето този пост, задавайте ми въпроси, защото ще правя въпроси и отговори. Това е през 17 минути. Съм го такова. Така, задавайте ми въпроси, защото ще правя въпроси и отговори. Преди малко не знам какво прочетох, но мисля, че го прочетох правилно. Сета. Да, това искам да ви помоля. И ако събера, ако някой от вас, 10, просто 10 човека или повече, се събера да ми напишат някакъв коментар, да ми напишат някакъв въпрос, ще отговоря на въпроса им. Ако събера 10 въпроса под това, ако 10 човека ме питат по един въпрос, ще отговоря. Първо може да е нещо от сорта на ще правиш ли влогове и как реши да снимаш. Това е примерно в един коментар. Мога да го съберете. Два въпроса в един коментар. Но да няма нещо от сорта на ще снимаш ли влогове и отделно друг коментар ще правиш ли giveaway на GTA 5, което някак стане. Ще снимаш ли на CS, ще снимаш ли на Minecraft, на такива работи, без такива някакви отделни въпроси, ще по 1000 въпроса ми задават. Просто едни тъпи въпроси. Искам просто 10 въпроса да са наредени надолу, така да са наредени, да са си такова, аз да цъкам тук програмката, да правим всичко, снимам го, правим го и така нататък. Това исках да ви кажа. Просто задавайте някакви въпроси, аз ще отговоря след 2-3 месеца. Исках да ви кажа, той ще бъде от клипа, надявам се преди някой да се сети, да влезем тук, да ми зададе някакви въпроси, защото ако не ми зададе някакви въпроси, няма да има клип от сорта на въпроси и отговори никога. Защото така. Това беше от мен, надявам се клипа да ви е харесал и дано някой да ми задава въпроси, защото аз съм педе. Довиждане.